Срещата на стадион Георги Бенковски започна с натиск на гостите. Постепенно футболистите на Бдин изравниха играта и в 18-та минута Георги Стоянов се озова в удобна ситуация, но вратаря на гостите отрази удара му. След изпълнения тъглов удар, Венелин Тодоров стреля от границата на пеналта, но не точно. В 24-та минута Николай Янков бе изведен зад защитата на домакините, Деян Захариев го задържа и получи директен червен картон. Потърпевшият Янков изпълни свободния удар, но гредата спаси вратата на бдинци. С човек по-малко на терена, отбора на домакините започва да изнемогва и в 31-та минута Благовест Ленков даде аванс на Академик. 2 минути по-късно Алекс Чакъров отбеляза втори гол за гостите. Второто полувреме започна с пропуск на Янков в 48-та минута за студентите. Опитният Николай Цветков се нагърби със задачата да вдигне бдинци и в 52-та минута стреля от около 25 метра, но стража на гостите спаси. Бразилецът Стоко и Роберто Росенов също опитаха удари отдалеч, но не точно. Гостите нацелиха гредата в 89-та минута, а в 93-та минута бразилецът Клейтън Тиесен реализира почетно попадение, с което фиксира и крайния резултат. Реално може би в първите 10 минути бяхме малко респектирани от съперника. Не знам поради какъв въпрос, понеже за мен бяхме равностойни двата отбора преди картона. Създавахме 2 чисти ситуации, не успяхме да ги отбележим и оттам дойдоха вече другите наши грешки. Реално червения картон реши матча, защото според мен, докато бяхме равен брой на терена, не личеше те да са толкова по-добри от нас. Може би щеше и да е друг резултата, но това е положението, има го в футбола, няма как. Успяхме да не допуснем повече голове и реално с 10 човека трудно си играе, няма какво си говорим. Истината е, че това точно, което говорихме цяла седмица, което се готвехме, какви грешки да не допускаме, ние направихме точно това и допуснахме 2 гола. Просто е лошо, че едни хора се стараят, цяла седмица работят и накрая идват едни хора и примерно помагат да се реши матча малко по-рано. Но ситуациите трябва да се прегледат, не мога да дам оценка на ситуацията за червен картон, има ли, няма ли засада, но това вече са, пак казвам, тези неща, анализират се, гледат се. Ние с оглед на играта загубихме и това е. Имаме доста контузени футболисти, късани скамейката, това е положението. Не правим драми, реално смисъл. Нашия отбор, знаете, подмладен, нови футболисти. Първата загуба не трябва да се правят драми, не трябва въобще да си избием от главата каквото и да е. Излизаме другата седмица и си действаме. В следващия кръг Бдин гостува на Партизан Червен бряг.